Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да чубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че имаме нови промокодове в OZON.BG, а именно HEX22 и HEXPC22, така че ако желаете отстъпки, може да използвате моите кодове. Вчера на лайфа ви казах, че днес има възможност да бъда отново на лайф, който си остава така, тъй че някъде около 20.00 или 21.00 има възможност да се включа за около 2-3 часа. А сега да видим какво ще открием днес. И сега голямото награда! Ето спангъл! Деспа като трикам едно, аларма за събуждане, постоянно се буде, парцал за пода и домашно торнадо! Е така, прави всичко! Паприкаш! И сега голямото награда! Ето спангъл! Деспа! Как да се запишем, за да го спечелим? Малки е потресен, горкото дете не знае какво става. Колко е объркан. Мали, имам си две, гарантирам, че много са издръжливи. Здравейте, приятели, преди малко бях до хладилника и видях, че киселото мляко е с изтекал срок на годност. И... А това означава само едно, че добрите бактерии са минали на страната на злото. Вау! Интересна информация. Затваря вратата. Мамо, мисля, приятелката ми е бременна. Скоро май ще си имам и детенци. Ооо! Ма от кога мъжете могат да раждат? Моля! Малко ли не знаеш, че си мъж? Малко ти кога не съм бил жена? Мамо, мисля, че... Когато си избирал жената от Индонезия или Филипините, еми тъй стават още, сте двама мъже, какво толкова? Мамо, мамо, когато да питаш нещо майка си. Да. Може ли да отида утре на гости у приятелка? Аха. Коя е тази приятелка? А сега. Разследване. Как се казва? Мими? Аха, мимето... Майка и Цвети, нали? Да. Майка е гадна, няма да ходиш. Мисля, може би. Yes! Аха. Мамо, мамо, аз излизам, отивам у Мими. Къде ще ходиш ти? Кой те е пуснал тебе? При кой ще ходиш? Кво ще правиш? Та пандемия, моля ти се, я се прибери вкъщи, никъде няма ходиш. Рип. Ти каза да. Аха. Мама, ама ти каза да, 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 друг път. А и това па става пандемия, като го заказват, мале. Чита ми приятелка ми беше споделила, че не можела да живее без мен. И е сега съвсем наскоро разбрах, че е все още жива. И продължава служите, бе, бате, продължава. Бичите ми приятелка ми беше споделила, че не можела да живее. Вие сте над 18 годишен възраст и още си нямате приятелка. Искате да промените този факт. Тогава си набелязате момиче препоръчително, което е на 7-9 клас. Купувате си Golf 2, Corsa, Москвич, Лада или САД. Няма значение, важното е да не е по-скъпо от 1000 лева. Че пуснето не е предимство. И когато спирате пред училището и не е нужно да биете прекъсвачи. Защото никое живо създание на разстояние по-далече от 12 метра няма да ви чуе. Ако ходите на фитнес, спирате. Ако сте под 170 см, почвате да ядете всичко, което видите, за да станете гардероб. Ако сте по-високи, спирате да се храните, за да заприличите на чернобилска невестулка. Купувате си шапка, блуза, гривна, чантичка, яки, свитчер, панталон, чорапи, гащи, обувки, ръкавици, Adidas, часовник на G-Shock и iPhone 5S от преди Истанбулската конвенция. Почвате да пушите, пиете и накрая не ви става гадже, защото има 1000 последователя в Instagram и вече е селебрити. Ооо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 
Ти, нищо. С кой си пишеш? С кой си пишеш? Аде? Дай телефона. Казах ти, дай телефона. Дай те! Мамам! Този леко го хванаха да си пише с който не трябва май. Искам много внимателно да гледаш. И да знаеш, тук има, тук нема. Къде е ампулата? Ако познаеш, и емот има. Готов си. Айде, късмет. Айде, дали ще пият или не. Ще пият. Айде на здраве. Толкова много порно. Защо се ровиш в личните ми неща? Лични ли? Направо се набиват на очи. Тук има хиляди файлове. Майка, мислех да изтрия част от тях. Ти болна копеле. Мацки спишки? Боже мой, толкова... Е, това е извратено. За да те забравя, тръгвам с която е.
различни уса. Айде, тоя пич се хва. Не знам колко гадно му е било. Обаче аз веднъж така се хвърлих и повече няма да го повторя. За много години вече. А, за много години. Е, как са много години? Как ни ти срам? Затворя отивам ти за много години. Чо, за много години вече. Амстердам. Уии! Не, това не е замръзнало, това не е замръзнало! Рип! Га, повтаря след мен, нали разбра? Слушаме. Да, бе, да, бе, разбрахте. Аз съм добра и съобразителна. Аз съм добра и съобразителна. И не правя проблеми. И не правя проблеми, когато гаджето ми иска да излиза с приятели. Когато гаджето ми иска да излиза с приятели. Сега цялото. Аз съм добра и съобразителна и не правя проблеми, когато гаджето ми иска да излиза с приятели. На ум обаче. Аз съм луда и обсебена, ревнувам от камъници по пътя и не може да излиза без мен. И виж той, ако няма проблем с това, това е хубаво. Кои са най-гадните женски навици? Ау, жемен! Мале! И то, всичко не е гадно, бе! Ако някой има жена, би ти казал всичко, се кажа, те се гади, те се густа. Е, защо не ти харесва жена? Женомразец. Да, бе, нищо, че ми родила две деца, ама... Ама все пак, гадна е, гнусна е. Той непрекъсто не иска... Иска нещо ново, иска нещо... Непрекъсто му, това е село, разбираш? И така е, жените вече искат нещо. Скъсваме до смях. Аба дай газ, бе! Чи път ти слаб, бе? Как слаб, бе? Ти иска с хиляда оборота да тръгнеш. Как с хиляда, бе? Ми до дна по гръцки път, бе? Абе, гледай стрелката там, бе! Уортът ти направи стрелка на оборотомер, бе! Ми да тръгва, бе! Айде, пак не изпит! Връщай обратно. Докът се научиш, ще спира 100 пъти, докът се научиш как се тръгва. Ще връщам на бера, докът се научиш как се тръгва. A few moments later. Чакай, чакай, задръстай един тя сега. Дай, бе, него? Давай. Газ. Хари, бе! Окей, газ, бе, айде, аз съм поставил. То ще излети! Леле, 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 леле! Тя ще подпуши, бе. Абе, бега от тук, ти си басен от време се. Що държиш се и тя, аз съм пуснал ръчната, бе? Ба не мърда, бе? Е, че не мърда. Чакай, скрито, скъде не тръгва, бе. Майко! Майко! Давай, пак не мой тръгна, той то съм, бе. Дай газ, бе. Ми давам, бе, брат. Сгасна. Дай газ, бе. Чакай, чакай, чакай. Аре, бе, човек. Втори път я гаси, така, добре? 30-30. Давай! Дръстай дните, ме, подай газ. Пак изгасна. Еко задърнем го, его. Газ, дай, бе. Зад нас има. 2000 оборота. А, така. Дай газ повече, бе. И сега от тук се изстрелва нагоре. Бър, чакай сти. Дай газ, бе. Майне, му обясни как работят нещата много добре. И преди той на полигона, не по пътищата, ей. Напивал ли си се? Не, много рядко случвало се. Да. Не. Да се опитат да излъже по-добре и накрая замина работата. Ако ти разрешат да свалиш този кран и да го предадеш на вторични суровини, за колко време ще го направиш? Виж го така. Половин час. Половин час! Половин час, да. Половин час ще свалиш кран. Може. Да. Хората трябва да се доверят на теб и да си разрешат проблема. Той няма да е отвил една гайка. Даже няма да е започнал за половин час. Любов, нещо тук изписа, че мигача не работи. Може ли следнеш да видиш? Да. Аз ще го пускам. Любов, нещо прекъсва. Работи, не работи. Работи, не работи. Ми да, прекъсва. После очаквам жените да ни успокояват. Пети клас и ви водят на екскурзия от училище. Когато сте взели много-много алкохол и се опитвате да го прикриете. И ходи като турбаланна там. Пази да не ги щупи случайно, че си е дал джобните сигурно за седмица. Ама това в 9-ти клас по-скоро не, може би към 7-ми. Как 2022 започна? Топич не е добре. Мале, как си изпляска. Колко е гадно обаче. Знаеш, че дойде нова година. Няма сняг. Добре, че вчера заваля. Като стана дума за сняг,
Освен при мен, при кой друг има? Напишете долу в коментарите дали при вас има сняг. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, да не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. А това, разбира се, е всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!